Добър вечер и със спортните новини. Станаха ясни съдийските наряди за срещите от 8-я кръг на А-футболна група. Двобоят между Берое и Лудогорец ще бъде ръководен от Таско Тасков, на когото ще помагат Георги Славов и Георги Дойнов. Срещата е в събота от 20 часа на градския стадион под Аязмото. Утре Берое ще научи своя съперник в 16 финалите от турнира за Купата на България. Футболен клуб Верея подписа договори с трима нови футболисти. През новия сезон на стадион Трейс Арена в квартал Колю Ганчев ще играят Иван Стоянов и Костадин Стоянов, както и състезавалия се до момента в юношеския отбор до 19 години на старозагорци Петко Ганев. Ръководството на футболен клуб Верея се осигури услугите на добре познатите с изявите си по българските терени халф Иван Стоянов и защитник Костадин Стоянов. Двамата са в Стара Загора от началото на седмицата и вече проведоха няколко тренировки с новите си съотборници. Днес играчите подписаха своите договори с ръководството на тима и спортно-техническия щаб ще може да разчита на тях още в предстоящото гостуване на Поморие от 7-я кръг на Б-футболна група. Срещата е в неделя от 19 часа, а в петък старозагорци ще научат си своя съперник от 16 финалите в турнира за Купата на България. Първият си професионален договор с футболен клуб Верея за срок от 3 години подписа и младият централен защитник Петко Ганев. Ганев беше привлечен през лятото на 2014 година и досега участваше в мачовете от елитната юношеска група до 19 години. Футболистът е играл в школите на Хасково, Бероя и Ботев Пловдив, преди да подпише с тимът от Трейс Арена. Старозагорката Даяна Иванова ще излезе срещу рускинята Екатерина Букина в първия си двубой от световното първенство по борба за мъже и жени. Надпреварата се провежда в Лас-Вегас, а до момента нито един представител на българския национален отбор не е стигнал до разпределението на медалите. Тежък жребий на старта в категория до 75 кг от световното първенство по борба за мъже и жени, което се провежда в Лас-Вегас, изтегли възпитаничката на спортен клуб Берое Даяна Иванова. Старозагорката ще излезе срещу голямата съперничка на Станка Златева от последното десетилетие, рускинята Екатерина Букина. Двобоите от четвъртия ден на шампионата в Съединените щати започват тази вечер от 20 часа българско време. Стана ясен и жребият на Борислав Новачков, който ще се бори в категория до 65 кг в свободния стил. Възпитаникът на спортно училище Тодор Каблешков стартира срещу кореца Ю Чун Ким. Спортен клуб Торнадо и община Стара Загора организират турнир по тенис на маса по случай празника на града. Надпреварата ще се проведе на 3 и 4 октомври в спортна зала Иван Вазов. Турнир по тенис на маса за купата на кмета на община Стара Загора по случай празника на града ще се проведе на 3 и 4 октомври в спортна зала Иван Вазов. Записването за надпреварата, в която ще участват състезатели от региона и страната, започва от утре. В първия ден ще се проведе състезанието за ветерани, а на втория започва и опен турнира за професионалисти и аматьори. Каним всички любители на бялото топче, на тениса на маса, да дойдат и да вземат участие на 3 и 4 октомври в зала Иван Вазов, неосигурена с подкрепата на спортните ни ръководители и кмета на Стара Загора. И очакваме много състезатели от цялата страна. Национален ще бъде турнира, като в първия ден ще вземат участие различни възрастови групи. Предвидили сме деца до 39 години, после ветерани от 40 години нагоре през 10 години, така че очакваме турнира да стане много силен и в първия, и особено във втория ден, когато е опен турнира. Организаторите се надяват в надпреварата участие да вземат и някои от най-добрите български състезатели. Надяваме се, че с осигурените средства от община Стара Загора ще успеем да привлечем състезатели като държавният ни шампион Петю Кръстев, Петко Габровски и други, които наистина ще имат възможност да бъдат наблюдавани от любителите на тениса на маса, не само в Стара Загора, а и цялата страна. Организацията на тази годишната надпревара включва такса за участие, а най-добрите в своите възрастови групи и от Open турнира ще получат парични и предметни награди. С това се разделяме от дежурните екип. Хубава вечер!